Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Мартин Димитров пита, какъв е смисъла на изравняването на бюджетите, при положение, че ограничението не засяга заплатите на пилотите и на шефовете на отборите. В крайна сметка, по този начин богатите наистина остават на върха, бедните не. Няма как друг отбор, освен Ферари, Мерцедес и Ред Бул да стане шампион. Значи, перспективата е да бъдат включени и заплатите на пилотите и на шефовете на отборите в бюджетните ограничения. Кога точно това ще се случи, предстои да видим, но идеята наистина е да се направи така, че финансовите ресурси, които се отделят от компаниите за участието в Формула 1, да бъдат по-малки, да бъдат силите много по-изравнени, за да стане по-интересно и да може действително и другите отбори, ако не е шампионска титла, поне победи в отделните състезания, да са в състояние да печелят. Това е генералният план, по който в момента се развива Формула 1. Дали това е възможно, как точно ще се случи, предстои да видим, но е факт също така, че окей, да, в момента заплатите на топ пилотите и на топ шефовете на отбори не са включени в бюджетния таван, но въпреки това, с въвеждането на ограниченията, които има в момента, примерно състава на отборите започва да се свива, просто защото ти не можеш да плащаш на толкова много хора, при положение, че имаш рестрикция в големината на средствата, с които разполагаш през годината, и примерно заплатите са нещо, което са абсолютно видими, проследими, няма как да ги скриеш. Затова са примерно Мерцедес 250 души ще пренасочи в едно напълно ново звездно, което ще се занимава пак с високи технологии, но примерно по-скоро свързани с космически пътувания в бъдеще. Тоест, те запазват тези хора като умствен потенциал, като качества. В крайна сметка, най-малка част от тези експерти са изградени, да речем, в Бракли. И те ще продължат да работят за компанията, но няма да бъдат част от екипа за Формула 1, пък и то няма как да се случи. При Ферари е същата история. В същото време, нали, да речем, по-малки отбори, като Хас, дори няма да достигна до горната граница на бюджетния таван, но в общи линии, да, отговорът на въпроса е този, че ще бъде направено така, че и заплатите на водещите фигури в Формула 1 да бъдат в някакъв таван и да се търси някакво допълнително изравняване на силите. Да видим първо как ще проработят правилата през 2022 година, плюс естествено въвеждането на някакви допълнителни ограничения в развитието на техниката и вече оттам насетне тази дългосрочна перспектива за изравняване на ресурсите, с които разполага всеки един от отборите. Той в момента вече има ограничения за броя седмици в работа в аеродинамичния тунел, за големината на изследванията, които се правят на компютрите, т.е. по-силните отбори разполагат с по-малко време, с по-малък ресурс, което е чисто технологично проследимо от ФИА. Това е общата политика, е насочена на там. Да видим какъв ще бъде ефекта от нея и кога ще бъде в крайна сметка проявен той в спорта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.